Тая ще я разцепя. Сигурно доста те е заболяло. От кое? Като си паднала от небето. Не. Ти кай и бах ти лафа е маняк. Не, аз не мога направо. Идвай да се женим, да си правим деца. Чак така ли? Ама то... Казвам да. Ти взимаш ли Ели за своя съпруга? Не, аз не сега се запознах. И ще оставиш детето без баща? Боже, ще остави детето без баща. Ужас! Без баща? Ще остави детето без баща. Ще остави детето без баща. Ами, да. Обявявам ви за съпруг и съпруга. И аз теб. Само да знаеш, тате тейли кредит за сватбата. Нали ти ще го върнеш? Ревеш ли, а? Ще кажеш ли още тъпи лапчета?